Здравейте! Аз съм от шоуто шоу. Днес. И днес ще има едно нещо. Ще се правя на влогари! И вие в коментарите ще ми пишете кой влогър ще се прави. Да. Здравейте, браточки! Аз съм Вената. Ние ще снимаме на Happy Wheels. Здравейте, хора! 8 знака! Охай на всички! Аз съм Дидо Ди! Здравейте, хора човешки! Аз съм Флаха Бум и днес ще говорим за Емил Конрад! Здравейте, Дизмита! Сега ще говорим за Стефи! Аз съм Байгалай и това е 18-ти епизод на Minecraft The Hill Nymphomonia. Здравейте, аз съм The Play и това е всичко от мен. Това беше от мен. The Play! Здравейте, аз съм Кридио и на сега в Minecraft ще бием The Play! И сега най-готини от всички кодници. Здравейте, хора, аз съм Shadowhex и това е 5-ти епизод на Лига FIFA 15. Здравейте. Здравейте, хора, аз съм NoTanks и това е първи епизод на Five Nights at Freddy's 3. Five Nights at Freddy's 1. Здравейте, маняки! Аз съм Пикпук. Сега ще играем на GTA 5. Сега тези влогъри ги представих. Това ще има в коментарите. Наскоро от мен това беше от TV Show!